Хора, вижте, още идвам на реката и вижте, природата веднага ме посреща с това черен щъркел. Вижте го, симпатягата. Доста рядко срещани са, мисля, че тези щъркели. Привет от река Чая. Намирам се на река Чая, която минава зад летище Пловдив. Повечето от вас знаете, аз съм от село Крумово. Днес реших да дойда на река Чая тук да пробвам дали ще има хубави кефалчета. Река Чая идва някъде горе от Родопите, извира, минава през Чепеларе, Бачково, Асеновград, тук минава зад летище Пловдив и се влива минава през Катуница, село Катуница и се влива в Марица. Днеска съм с ултралайтовата ми въдичка Хърти Райс Trout River. Тя е пастърлова въдичка, но я взех тук за тези кефалчета от река Чая. Айде, слагам една примамка и стартирам риболова да видим ще имам ли успех. Разпънах въдичката, слагам един чъп бък, Twitch Fishing цветът и да видим дали ще има кефалчета. С пастърловата въдичка до 5 грама. Много голямо удоволствие доставят и малките рибки даже. Тук е малко височко. Ако хвана някаква по-голяма рибка. Ето е първата рибка. Ето е първата рибка. Тя се закачи тук. Имаш ли дълъг кеп? Че аз съм с пастърловата въдица направо. Ай, стига. Той хубав е. Браво. Второто замятане. Аз съм с до 5 грама пастърловата една. Той е хубав, виж го. Супер. Благодаря. Благодаря много. Айде, мерси много. Това ми е второто замятане, сега идвам. Садово, бета скъса долу, вървите самолет Айде да си го освобождаваме. Един човек ми помогна с кепа, че е малко от високо, аз съм с въдичката до 5 грама. Ето е първата рибка от река Чая с второто замятане. Айде да си освобождаваме това красиво кефалче от река Чая. Не убивайте хобито си. Доста добро кефалче за тази рекичка. Продължавам да видим, ще има ли още по-големи. Ето, че видяхте и първата рибка тук от река Чая. Винаги, когато идвам на тази рекичка, емоциите са доста силни в мен, понеже тук сме израснали като деца. Както казах, моето село е на 4 км някъде тук от река Чая. Пак казвам, намирам се зад летище Пловдив на река Чая. И като деца тук сме израснали, тук съм се учил да ловя риба и когато идвам тук ми става много приятно и много мило, когато се сетя за детските спомени. Продължаваме риболова да видим ще има ли още хубави рибки. Ето, че слязох в реката съм. Аз съм с сандалетите и късите гащи. Водата е хладничка. Реших ето тук да пробвам тези местенца, понеже горе от моста, откъдето извадих рибката, видях, че има още рибки, но ми е трудно облавянето горе от моста.
Затова следнах сега долу и ще пробваме тук отсреща, близо до брега, под дървета, дали ще се крие някоя кефалче. Слагам само тайнито, цвят гасеница и ги започвам. Айде да видим дали ще има рибка там, където предполагам. Ето е втората рибка, хора. На само тайнито на гасеницата. Ей, откачи се. Видяхте ли, откачи се. Супер, супер, супер. Ето, че втора рибка. А съм само от 20 на минутки на реката. Откачи се втората рибка, но това няма никакво значение. Обаче излизам малко от водата, понеже е студена водата и да няма... Сещате се. Отивам да се избира някъде друго местенце и продължавам с хубавите кефалчета от река Чая. Вие останете до края на видеото. Може да ударите едно лайкче, най-малкото заради тази красота, заради тази природа. И ако решите, може да се абонирате за моето скромно и аматьорско YouTube каналче, както го наричам аз. А то си е и такова. За сега само тези две рибки. Тук си харесах едно местенце, обаче вижте за какво става въпрос. Коприви, тръни, мръни, а аз съм с сандалетките, с късите гъщета, като на плаж съм. Тук видях една дуда. По нея има какво да се хапа. Там хапнах малко сливи, джанки. Кефалите много обичат дуда. И аз обичам дуда. Слизам и да видим дали ще има още някоя рибка. Айде, слизам да видим. Още с първата крачка веднага ма жулна някаква коприва. Но за рибетата съм... май няма да от тук. Но за рибките съм готов на всичко. Има и капини. Ако охкам, ще ме извините, но доста боде. Май копривата ми е най-малкият проблем. Да видим тук в това бързейче. Дали ще има някоя рибка в това бързейче. Някоя хубаво кефалче. Тук. Идва по течението. Ето, бе. Браво. Ето, третата рибка. Ето едно хубаво кефалче от река Чая. На едно, вижте какво воблерче, какъв цвят. Една снимчица да му направи така. Да го откачим из кохерчето.
Да си отива по живо, по здраво. Това прекрасно кефалче от река Чая. Айде, не убивайте хобито си. Супер! Може и да стане някакво риболовче днес. Оп! Оп! Ето го и второто е от това место. Ето го е, още едно красиво кефалче. Браво! Вижте го. Вижте го. Вижте го. Красотичка. На предната кука. Една снимчица. Айде да го освобождаваме. Как е лапнало живото. Чакай, айде. Айде. Супер. Доста пообиколих. За сега само тези 3 рибки, които видяхте, 2-3 ми се откачиха, но на връщане реших да мина пак тук през моста, откъдето извадих първата рибка, понеже ето тук, ето там това местенце е доста добро под клоните на сянката, там е дълбочко и нищо чудно да се крие още някоя рибка. Слагаме една блесничка и да видим дали ще имам слука. Айде да видим, ще има ли някоя рибка още тук скрита. Само ако е пак голямка, този път няма кой да ми помогне с кепа. Ето го, хубав. Хубав. Пак тук дойдох. Оставих това местенце да почини. Пак тук дойдох. Оле, то е доста хубав. Мале, то това да не е от девичния, бе. Мале, вижте го, хора, на блесничката. Как ще го дигна сега? Той е доста хубав. Ай, стига, бе. Мале, дано да не се скъса. Ето го, хора. Ето го. Вижте го. Какъв красавец. Бързо тук да го карам. Да го освобождавам. Айде да си го освобождаваме, хора. Вижте го. Вижте го, какво хубаво кефалче. Айде да си го освобождаваме. Тук го оставих малко във водата да си почини. Айде. Скри са тук зад камъните. Вижте го къв хубав. Айде. Отиди да расте. Страхотна рибка. Тук от тази рекичка просто страхотно. Ето въдичката. Хърти Райс. Троут Ривър. На ето тази блесничка излезе. Това хубаво кефалче. RB. Мисля, че модела RB. Ще оставя линк в коментарите. Пообиколих. Ходих нагоре, надолу. Доста обиколих. Без резултати реших да се върна тук пак от моста да пробвам това местенци, понеже видях, че има хубави рибки там. И ето, че сполуката дойде. Продължаваме, понеже вече е около 1 часа. Ще помятам още малко и се тръгвам. Чуйте шума на водата. Прекрасно. Направо ми иде да се цопна. Ами, приятели, това ще е. Останах си с тези 4 рибки. Вече е към 2 часа. Доста силно напече. Аз и за това малко полегнах във водата да се разхлада, че ме чакат 5 км ходени пеша под жаркото слънце. Ударете едно лайкче. Който реши, може да се абонира за моето каналче. И ще се видим в следващото видео. Може и да от Въча, може и да от Марица, а нищо чудно и да от Приморско. Ай!